уважаеми колеги, много се радвам да голям интерес към представянето на тези два сборника, посветени на нашите уважавани колеги и учени, професор Миляна Каймаканова и професор Петър Ангелов. Несъмнено е, че медиевистиката е онази част от българската история, която е най-стар дял в последните години от изследванията, но и несъмнено е, че тя е една от водещите дисциплини. Надявам се с тези два сборника да затвърдим това мнение. Най-напред ми позволете да дам думата на академик Васил Гюзелев, който да представи сборника. Уважаеми колеги, дами и господа, преди всичко искам да подчертая, че приятно съм изненадан от многобройното посещение и от интереса, който се проявява към сборниците на двамата безспорно заслужени колеги. Смятам, че това не е само израз на уважението към тях, безспорно на уважението към историята като дисциплина в нашия университет и безспорно най-вече към медиевистиката. Щастлив и радостен съм, че имам честта и възможността да приветствам двамата юбиляри по случай отпечатването на сборници, които са посветени на тяхната 60 годишна. Разбира се, Миляна, както всяка една жена, няма възраст. Жените и рибите няма възраст. Няма стара риба и стара жена. Не може да има каквото и да е съмнение, че медиевистиката на нашата алма матер, подчертавам на нашата алма матер, не изобщо медиевистиката, чието основоположник е Васил Николов Златарски, е най-авторитетният клон на историческото знание. Принадлежността на двамата юбиляри именно към този медиевистичен клон в голяма степен определя и тяхната тежест в университетската българистична наука. И двамата ясно и категорично определиха своята насоченост в една определена, малко изследвана проблематика. И това именно в голяма степен ги отличава от всички други медиевисти, които са се връкнали на хоризонт. Миляна Каймаканова насочи своите усилия в разкриването на същността, на развитието, постиженията на българското историко-летописно творчество. Същевременно да се опита да покаже каква е връзката на историко-летописната традиция с обществото, с властовите институции, с държавата, с българската етническа общност. Петър Ангелов сполучливо намери две малко изследвани ниши. На първо място дипломацията на средновековната българска държава. И трябва да подчертая за пръв път един наш учен съсредоточи своите усилия в тази проблематика. И на второ място в разкриването на образа на другия в българското и в европейското средновековие. Но преди всичко ще подчертая от българска гледна точка, независимо от обстоятелството, че той се опита да покаже разностранно какво е отношението към другия. Това е не само една модерна или модна проблематика. Това е проблематика, която особено в съвремието, в нашите взаимоотношения между изтока и запада, в
европейската същност в голяма степен определя и взаимоотношенията, които се формират и на нашия континент. Именно с задълбочените си проучвания в тези тематични кръгове, които очертах, двамата обогатиха нашето медиевистично съзнание и промениха същността му. Преминаха от хоризонтално към вертикално, дълбинно проучване на историята. Защото в голямата си степен и до сега нашето знание продължава да се движи по повърхността, а не по отношение на дълбочината. И това в голяма степен определя значимостта на техните изследвания. Сборниците, подготвени от по-младите колеги, доцентите Георги и Ангел Николов, в никакъв случай Николови, защото те не се братят, както някои смятат. Тези сборници включват изследванията на медиевисти от различни поколения, от различни страни, по различна тематика. Разбира се, трябва да се изтъкне, че в тези сборници преобладават работите на по-младото поколение. И трябва безспорно да оценя това, че всъщност това поколение показва голям напредък и това ме радва. Това поколение показва умение, показва нов подход. С голямо удоволствие прочетох и двата сборника и мога да кажа, че нашата медиевистика, за моя радост и радостта на всички нас, бележи голям напредък и мечтае нови постижения в обновлението на научното изследване. От все сърце, макар и с закъснение, защото ние всъщност представяме тези сборници постфактум или постфектум. От все сърце, макар и с закъснение, желая на двамата юбиляри здраве, щастие, сполука и нови трудове. Поздравявам не само тях, но и издателите на тези много съдържателни и стойностни томове. Благодаря за вашето внимание. Благодаря на Евгений Гюзелев. А сега за приветствие давам думата на ръководителят на катедра История на България в Историческия факултет, доцент Михаил Груев. Благодаря. Уважаема професор Макамбова, уважаеми професор Ангелов, скъпи колеги, днес е празник за цялата историческа колегия и в частност за катедрата по история на България по няколко причини. Аз не съм си написал специално изказване, тъй като не съм медиевист и заради това ще се опитам да кажа нещо от сърце. Днес е празник за нашата катедра по няколко причини. Най-напред за това, че всъщност те са моите предшественици като ръководители на най-старата катедра всъщност в историята на целия университет. По някакъв начин бяха и мои учители, ако не е директно в преподаването, то по начина, по който ръководиха катедрата през тези вече две десетилетия. Тук е всъщност и третия мой предшественик, професор Гюзелев, така че тази катедра, така да се каже, традиционно се водеше до този момент от медиевистиката. И това, което днес... Кът на медиевистиката. Не, те ме стигнаха мен. Така че до този момент това, което имаме пред себе си като томове в чест на нашите юбиляри, те говорят сами за себе си. Най-малко, преди всичко, за авторитета на двамата наши колеги в медиевистичната колегия, но и в цялата историческа колегия.
И тази пълна зала също така е свидетелство за това. И на второ място, за това, че всички ние, които сме се събрали тук, декларираме нашата обич, уважение и така по някакъв начин признателност към нашите колеги. Тези томове всъщност увенчават края на техния юбилей, едно лонг дюре, защото те се появиха доста след като той премина. Но всъщност те до голяма степен показват и съвременното състояние на българската медиалистика. Защото със самото съдържание на томовете, разбира се, ще говорят колегите, но участието в тях на най-изтъкнатите имена в българската наука, сред живите поне, е достатъчно доказателство за това. В този смисъл, така, разбира се, ние говорихме тук и с декана на факултета, доцент Митев, така че моето приветствие по някакъв начин е и от името на ръководството на факултета. Ние, които не сме медиалисти, декларирайки нашата обич и признателност към нашите юбиляри, поздравяйки ги и разбира се на съставителите на сборника, които се виждат, че са вложили изключително много труд в подготовката на тези томове. Поднасяме по този начин нашата обич и признателност към тях. Честит юбилей! Тъй като интересът е голям, бих искал да дам думата на някой от вас, ако желая да се изкаже, но с молба това да бъде кратко изказване, преди да дам думата и на юбилярите. Може би колегата Николов, като един от съставителите на сборника в чест на професор Ангелов. Сборника или за юбилярите? По-скоро за юбилярите. Не, защото аз не бих искал да представям сборника, в който, да кажем, играх водеща роля при редактирането, тъй като с колегите Георги Николов някак си поделихме функции, които касаят и двата сборника. Но преди всичко не искам да се присъединя към тези хубави думи, които доцент Груев каза. И професор Химакамова и професор Ангелов са мои учители. На тях дължа страшно много в своето формиране като личност и като някакъв изследовател. Тъй, че за мен беше истинско удоволствие и, разбира се, голяма отговорност да се занимава с редактиране на тези томове. На многия лета да пожелая. Искам и аз да кажа няколко думи като благодарност към хората, които бяха съпричастни при подготовката на тези сборници. Надявам се нашите скъпи юбиляри да не ни се съдят, защото доста закъсняхме, но както знаете, хубавите работи бавно стават. Преди всичко на ръководството на историческия факултет, в лицето на доцент Пламен Митев и доцент Попелев, на Асоциацията на византинистите и медиалистите в България, начало с нейния президент академик Юзелев, на неуморния труд на нашата колега Милета Милчева, която изчете няколко пъти текста, търсейки нови и нови грешки да ги изчистим. Разбира се, непременно искам да отбележа отличната работа, поне в единия сборник, тъй като аз се занимавах с него, на маестро Жеко Алексиев, който направи една чудесна илюстрация към сборника. И един човек, без който нямаше да стане работата, който обаче пожела да не му споменавам името нито в сборника, нито на глас. Затова аз ще назова само неговото прозвище, което му даде академик Юзелев. Това е българския Гутенберг.
От мое име аз също желая да поздравя моите учители, професор Радев, професор Каймакамова, и да им дам думата най-напред на професор Каймакамова. Мога да въздържа усмивката си, връщайки се към вас с уважаеми колеги, приятели и драги гости. Преди всичко сърдечно благодаря, че отделихте от ценното си време, за да дойдете на представянето на нашите юбилейни сборници. Днешният ден е специален, затова и отправените към мен слова също са специални. Тяхната искреност и теплота са опит, разбира се, от отношението на моите учители, моите колеги. Но от тук насетне тези слова ще бъдат една нова опора в стремежа ни, нова голяма опора в стремежа ни да стане вярно на академичната традиция и етика на нашата алма матер. Както стана вече ясно, идеята за съставянето на сборници дойде от нашите колеги доцентите Георги Николов и Ангел Николов. Това тяхно предложение бе одобрено от страна на останалите членове на Центъра история на България и деканското ръководство и стана основа за решението на факултетния съвет на историческия факултет за тяхното издаване. Затова аз на своя ред изказвам своята сърдечна благодарност към своите колеги и факултетните ръководни органи, че дадоха ход на дейността по съставянето на сборника. Причината за неговото заглавяване общество, власт и история, разбира се, е свързана с основната тема на моята научно-изследователска дейност, а именно историята на българската средновековна история. Винаги съм се ръководила с разбирането, че същностното проучване на нейното съдържание, на нейните форми, трудно може да се постигне, без да се познава в дълбочина спецификите в развитието на обществото и държавата. Но с годините все повече се убеждава в тясната взаимовръзка между тях. Това от една страна, да си схващането ми за обществото и властта, във всички нейни разновидности, са двата основополагащи фактора за зараждането и формирането на интереси към историята от страна на елитите, от страна на народа, а книжовниците заети са с нейното отразяване и предават индивидуалност и свет. Вероятно ще ви направи впечатление поместването в началото на сборника на кратък отказ от диалога между философията и историята, на част от историята на Владислав Топрицки, един изключително авторитетен византийски историк от края на 6 и началото на 7 век. Тази своеобразна бъркачка с братята философия всъщност разкрива в синтез и моето разбиране от тези две научни дисциплини вървят ръка за ръка и в своята цялост допринасят за пълноценното изследване на обществото, властта и историята през всички досегашни исторически епохи. От този ред на мисли искам да посоча, че същинската тежест на научното съдържание на сборника се придава от изследванията на авторите, в него. Сърдечно и с преклонение пред вашия труд отправям своята благодарност, скъпи колеги, от България и от чужбина. Вие оформихте отклика на неговото съдържание, групирано от доцент Георги Николов в три основни тематични кръга – извори, исторически изследвания, изкуство, археология, предистория и консумация. Когато ги прочетах, установих с удоволствие, че изследванията в тези три основни рубрики се характеризират с новаторския си научен подход и очертават много нови насоки в изследването на българската, византийската и балканската история в периода от късната античност, късното средновековие, а някои от тях дори достигат до началото на 18 век. В изследванията първата основна група се въвежда за пръв път в активно обобщение, дали са нови или по-малко известни извори, или пък такива,
които до сега са били пренебрегвани незаслужено като пълноценен исторически израз за различните важни събития, личности, процеси за развитието на географските и политически представи в редица западноевропейски и сръбски държави за България, българите и Балканите, за тяхната находна, стопанска и културна история. В началото нека направя едно отклонение. Мислих да назовавам поименно всеки от авторите, но това ще е отнеме много време, това моля да ми извините и си позволи да направя едно тематично обобщение за участието на всеки един на отделните автори. С голямо тематично разнообразие се характеризират и изследванията в останалите времена. Част от тях кореспондират пряко с моите изследвания в българската средневековна история. Друга част, особен женбер начин, са свързани с мен, насочвайки ни към ролята на жените в историята. Най-вече жените аристократки. Трета група задълбочава изследването на политическата и военната история, на духовния живот, на ересите, на ранната история на правоуредите, на народната култура, на развлеченията. Изследванията от третата основна група имат основополагащо значение за детайлизирането на редица дейности на монетосеченето, локализирането на част от резиденциите на българската аристократия, литургичната практика в светлината на епиграфията, дейността на манастирите по Западното Черноморие, печати на видни фамилии, българското общество с познат на данните и метрополи, търпейците според най-новите археологически проучвания, миниатюрите на Марасовата хроника и тяхното значение за развитието на владетелската идеология, моделите на окраска при различните писачи и други. В своята цялост изследването от тези три основни рубрики създават усещането за единство в това голямо тематично разнообразие. И така, след оформянето на съдържанието на сборника, той бе дадено начало на неговото издаване и в този смисъл аз искам да отправя също още една голяма благодарност, както към редактора Вилета Милчева, както и към издателство Гутенберг, така и към университетско издателство, които положиха всички необходими усилия, за да могат сборниците за кратко време да видят бяло цвят, защото колегите, аз се възхитих на стоицизма на моите колеги Георги и Николов, които работиха много интензивно в последната част от изминалата година, за да могат сега да видят бял свят. Разбира се, всичко това, свързано с създаването на сборниците, е било възможно, ако не бяха ценена от хората, които успяха да видят в мен някакви качества, да ги помогнат да ме разбият. В този смисъл аз винаги съм си давала сметка, че никога не съм била привърженик на идеята, че човек сам постига. Това е, според мен, невъзможно, защото той се формира в една определена семейна среда. Затова аз благодаря на своите родители, които създадаха тази семейна среда да израснат. Много се върна. На 285 кабинет, който ме поде много млада, но така или иначе оформи у мен едно поведение, много, как да кажа, много делово. И в отношението си към науката, аз благодаря на академик Васил Гузелев, който ме насочи към тази доста трудна проблематика за изследване поради липсата на много от паметниците на историко-написното творчество. Но както казва той самият, моят опит беше за висока дълбочина и да разкрия взаимовръзката между отделните структурни звена. Със своята строгост и в същото време грижовност, академик Гузелев оформи у мен висок критерий, това може би дълго време се застоях в научната степен или по-скоро звание доцент. И това и днес някои колеги по инерция ме наричат доцент Маталова, но аз не им се сърдя, защото това е едно толкова благодаря също така и на моите преподаватели от исторически факултет
какви са останалите, разбира се, моите преподаватели в края на 60-те и 70-те години на 20 век, които със своята специфика в преподаването оформяха у мен малко по малко усещането за историята, оформяха у мен малко по малко критериите на едно историческо изследване. И разбира се, аз не мога да отмина и без да благодаря на академик покойните вече академици и уважавани твърде много от мен Иван Дучев и Георги Ангелов, защото при срещите, които съм имала с тях, те постоянно ме окръжават да продължавам да работя, че винаги ще мога да получа определени резултати. Да, може не винаги да имаме възможност да се измерваме като обем, като количество с историческите съчинения на речем на Западна Европа. Това е обяснение. Но важното е да разкриваме тяхната значимост, която е свързана с установяването на българската гледна точка за ролята и на българите. Както в историята на Европейския съюз, така и в историята на Европа. Завършвайки своето благодарствено слово, аз бих искала да отправя и такава благодарност към моето семейство, което през всичките тези години проявяваше търпение, разбиране, живееше с моите проблеми, с моите вълнения, когато нещо не ми се получава бързо, забавят, смущават и сами да се справят с ритуалистите. И най-вече на нашата група Чардава, който винаги беше мен в всички хубави моменти, които съм изживявала днес. Така че още веднъж много благодаря на всички, които сте тук и на тези, които нямаха възможност да бъдат в това общество. И нека, дай Боже, да имаме и други подобни хубави поводи да се виждаме. Още веднъж благодаря на всички колеги, на всички приятели, с пожелание за много здраве, много нови успехи. Благодаря на своите докторати също така, които дойдоха, участваха в спорите, въпреки своите отговорности. И с това мисля, че живота продължава и нека да се държим по най-естествения начин, защото това украсява още повече нашето съществуване. Благодаря ви за вниманието. А сега позволете ми да дам думата на професор Ангелов. Аз съм се подготвил едно слово. Следва принципа верба волна, скрипта манен. Просто съм отговорен и за думите, които ще кажа по този начин, защото са записани. Така, уважаеми колеги, драги гости, искам най-напред да ви благодаря искрено, че уважихте с присъствието си представянето на сборника и издаден по случай моята 60-годишнина. И сега, както е в стила на раздаването на наградите Оскар и награди, започвам благодарност. Първо, естествено, отправям специална благодарност към своите близки, към моята майка, която навърши 89 години преди няколко седмици, и най-вече към съпругата си, доктор Бойка Момчилова, която винаги се е грижила за възстановяване на моите нерви и има огромен принцип да живее. Специални благодарности към всички автори сборника, които със своите научни разработки допринесоха за неговото високо качество. Особено ценя усилията на моите колеги от Катедрата по българска история и автори сборника, доцентите Николови, както вече се разбрали за братя Ангел и Георги, които хвърлиха много труд в събирането, подреждането и разпределението на материалите. Благодарен съм също и на доцент Бог Неделев, който с честината на умел историограф взел от мен специално интервю и ме провокира да се върна назад в миналото, за да споделя някои мисли, както за моите университетски преподаватели, така и за историята като наука и хоби. Не мога да подмина усилията на госпожа Йорданка Спасова, положени при създаването на моята библиография, където между другото зърнах някои работи, за които бях забелязал, че съм писал. А редакторът Емилета е главният виновник да не открия до този момент нито правописни, нито стилни грешки в уместните статии. Несъмнена заслуга за предпечатната подготовка и окончателния вид на сборника има участника след колегата Кирил Ненов, който впрочем е бивш мой студент от Пловдивския университет
а сега докторант в Института за исторически изследвания. И понеже продължава да се говори, че историята непрекъснато се нуждава от написване, силно се надявам, че въпреки закъснението в отпечатването на сборника, включените в него статии не са устарели и не са загубили своята научна актуалност. Вярвам, че никой от уважаемите автори все още не се е сблъскал с факти и обстоятелства, които ще го накарат да се откаже от защитаването хипотези и направените изводи. Все пак те са писали за класическите средни векове, а не за събития от съвременното българско средновековие. Следващите редове ще споделя с вас някои мои социологически наблюдения, до които достигнах, когато се запознах с участниците в сборника. Няма толкова да анализирам съдържанието, защото това е вече друга тема. Преди това ще отбележа, че имах намерение с това проучване да кандидатствам за проект на фонд научни изследвания за 1 милион лева, суми, както обикновено наши мастити социологи получават още при първо поискване. Не успях обаче да убедя отговорните инстанции, че в моя проект конфликт на интереси няма, тъй като в него не става дума за наши, а за други хора. И така, въпреки липсата на средства, до какви изводи достигнах? Първо, прави впечатление, че от общо 31 участници, колеги, 13 са жени, което прави приблизително 42%. Това е едно много добро съотношение съгласно актуалните европейски директиви за все по-широко участие на жените в обществения научен живот и, което е най-важно, напълно съвпада с модела на управление, което действаше само преди седмици в България. Следователно, издателите на сборника могат да бъдат спокойни, че няма да прекратят санкции от Европейската комисия по дискриминация. Установих, че за някои от авторите съм слушал вкъщи още като съм бил дете, а впоследствие като студент по история. Вече се досеща, че става дума за многоуважаваните професор Тъвкова, академик Васил Гюзелев и професор Иваничка Георгиева. Техните проучвания са били за мен винаги образец на висок професионализъм, а благосклонните им рецензии за различни мои трудове несъмнено са подпомогнали кариерата ми на изследовател и университетски преподавател. Втората група автори сборника са мои студенти и колеги, в общи линии връстници с допустим възрастов интервал плюс-минус 5-6 години. С някои от тях съм споделял студентски банки и бригади. С други съм участвал в кандидат-студентски или държавни изпитни комисии, в редакционни колегии, в юбилейни сборници, в научни форуми и в някои звена за приемени като тоталитарни структури, като специализирани научни съвети, атестационни и акредитационни комисии. Държа да отбележат, за част от споменатите колеги аз съм писал научни рецензии и това все положителни. Ако греша леко, някой да ме поправи веднага и сега. После ще е късно. Същевременно с тези уважавани колеги има и такива, които са били мои рецензенти и са подпомогнали професионалното ми израстване. Тук не мога на първо място да не спомена името на непрежалимия професор Бакалов, с когото ни свързваше дългогодишно научно сътрудничество, особено в писането на учебници. Дефинираната по-горе група включвам също професор Димитър Попов, професор Миляна Каймаканова, естествено, моя състудентка, професор Илия Илиев, професор Красивира Гагова, професор Лиляна Симеонова, професор Иван Йорданов, доцент Илко Петкова, доцент Бистра Николова, доцент Иван Джанков. Большое спасибо отправям задочно и към нашия колега и верен друг Дима Поливянни, който държи се още здраво по западналия фронт на българистиката в Русия. Тази група идва ред на един кръг от автори, които са били мои ученици в класическия лицей в Софийския университет, а в последствие повечето от тях и студенти в историческия факултет. Смея да се надявам, че преподаването от мен на духовна култура в гимназията, а последствие в лекциите ми в университета са били един от потиците, те да заобичат историята и да се посветят на нейното изследване. След тези бивши мои ученици някои вече са станали и професори, като Кирил Павликянов, а други са на път да станат скоро такива, като доцентите Александър Николов, Вайла Попова, Ангел Николов, Цветелин Степанов. Към тази сплотена група от класици принадлежат също така главни асистенти Ана Пенчева, Люда Илиева, Стиляна Баталова. Благодарен съм също така, че за своето участие ме почетаха моя някакъв студент, сега доцент Тома Томов от Новия Български университет, бившия ми докторат Камен Станев, а също така и главен асистент Десислава Йосифова от Центъра по кирилометодиалистика. Края на социологическия анализ се завърши с още една малка роднинска група, която взе участие в сборника. Тази група също се разширява кръга на семейните класическия ред, представени в сборника, а именно професор Илия Илиев и Люба Илиева и семейство Кирил Ивайло Павликянов. На първо място споменатата група е племенника ми Димитър Ангел, по-настоящен професор по визатория в Бирмингам,
когото ще нарекат Дети Ангелов, в аналогия с Геме Димитров, за да не се бърка с друга историческа личност. В случая съм се явява. Вторият влиза в очаквате сина ми Владимир Ангелов, който направи съдбоносна стъпка, като постъпи на работа в БАН и синодалните старци, за да стане част от четвъртото поколение в моя род, който се занимава с наука. Добре е, че са други и пето поколение, представено от моите внуци Петър, Лина и Борис. Разбира се, те докато пораснат БАН може вече да не съществува, някои висши учебни заведения да бъдат закрити, Европейския съюз да се разпадне, православието да заменим система, но се надявам, че в България все още ще остане поне Софийски университет, който да се изучава историята. С други думи, убеден съм, че семейната традиция ще бъде продължена въпреки превратностите на времето. В заключение още веднъж едно голямо благодарение на всички, учени с участие в големия сборник и с присъствието на неговото представяне. Уважаеми колеги, с това вдъхновено слово на професор Ангелов завърши първата официална част на представянето. В втората част всеки от вас с чаша в ръка може лично да поздрави вашите скъпи юбиляри, а от тези от вас, които проявяват интерес към книгите, които тук представяме, те могат да се закупят на промоционална цена. Приятно празник!